добър, да. Гоше, защо моето момче? Аз ще помогна, Чочо. Мъкни, Гоше. Добра среща, уважаеми. Мъкни. Не съм те представил още моето момче. Паузичка, моето момче. Добра среща, уважаеми зрителчета. Аз съм винаги ваш Чочо Тунче, вечния водещ на вечното предаване. Така. И какво е това нашето предаване? Нашето предаване, дами и господа, отразява строгата и страшна действителност. Така. Уважаеми зрителчета, от значително време нашето режисьорче някъде си странства из дебрите на Южна Америка. Нещо търси, не знаем точно какво, но дръж се, Джо, нашето скромно екипче е с тебе. Гоше, трудно ме, днеска съм на микроинсулчета. Страшно е, не знам и карчета ми свършиха, не знам какво ще правим от тук нататък. Така, както... Позволявате, уважаеми зрителчета, на вашето внимание да представя моят втори ко-водещ, Гошко Рошевото. Гоше, разочароваш ме вече, а още не си почнал да приказваш. Така. Заедно ще представим нашата нова рубрика «Научни достижения». Нашето първо откритие идва от учените от чумни, алгични язви, мъчещи свободно лежащи еритроцити на далака, вените, енергизиращи червата в естествено разтварящи се спеличи, съкратено шеям след вечеря. Установиха, че консумирането на дюнер след 23 часа води до напълняване газове и киселини. Лайче е много вкусно, човек! Учените от Българската асоциация за наблюдение, измерване честотата на корупцията и изпичането на тестени едносемеделни без набухватели, аспартам и чесън изделия и чаровната организация на маргарин импортиращите търговци от Каменар и Йосаново, съкратено баничките на Чичо Митко, установиха, че е по-добре човек да хапва и да е дебел и щастлив, отколкото да се въздържа и да бъде клющав и злобен. Така. Учените от асоциални решения, евентуално водещи към максимално оглупяване лигочия атрофия, съкратено аритмола, стигнаха до извода, че продължителното излагане на мъжки индивиди в компанията на позоръщи женски такива може да доведе до трайни психологични и емоционални травми. Учените отправят молба, ако забележите подобен случай, уважаеми зрителчета, моля ви, обадете се на посочения за целта телефон. Мъжете са малко, пазете ги. Благодаря. Учените от шоково-кинетичните експерименти между биволи, естествено синтезиращи чисти екологични съединения, асоциирани с науката, съкратено шкембеш чесън, стигнаха до сензационно откритие. Планетата не е унищожена до момента от извънземни нашественици само поради една единствена причина, драги зрители. Българската шкембе чорба. Това ястие е добре познато след останалите раси не само в нашата слънчева система, но и в целия Млечен път. Гордейте се! И последното откритие за нея, уважаеми зрителчета, учените от Горски институт за освидетелстване на нормалните, съкратено ГьОН, разкриха последните си изследвания. Един на всеки двама човека, уважаеми зрителчета, е с психични отклонения. Прогнозите за близките 10 години са, че така, нещата ще се влошат, така ще живеете спокойно. Какво трябва да става, ще стане, уважаеми зрителчета. За финал, уважаеми зрители, един извод. Чоче, да пуснем химн. Гоше, да ми се разкараш то с твой химн. Защо продължаваш да ми искаш? Добре, предното предаване... Ти не уважаваш българщината. Не, напротив, уважавам българщината, този Чочо. Защо си ти викам Чочо? Ти си от хората, които уважават българщината, пишат България с малка буква. Гоше! Ти не знаеш какво е да си българин. Разбери, че ми разбиваш нервната система, Гоше. Сидиш и ми се обясняваш по цял ден, защо ти плащам аз? Защо ми кажи? И режисьора чужденец. Можеше да имаме хубав български режисьор чужденец. Абе, човек, имаш си сценарий. Защо не се движиш по сценария, ме интересува? Плюс това и Джо, от кога не е бил тук в нашия малък, но скромен изплутен екип, който се разраства, но всъщност не. Ама аз, Чоче, имам идея за това предаване, как да стане символ на българщината. Добре, Гошко, от началото аз не ти ли дах трибуна да си изразяваш своята психопатия? Какво направи? Нищо не направи моето момче. Вземи това кламерче, вземи. Вземи го това кламерче. Нема гледка, вземи това кламерче. Реклама. Реклама, уважаеми зрителчета. Спря да записваше. Кът. Ужас.
Добре дошли в нашата билкопродавница. Тук ще намерите здраве, щастие, любов и най-вече мен. Аз си търся мъж от много време. Между другото, май го намерих. Тук може да намерите здраве, щастие, любов и най-вече мен. Здраве най-вече. Между другото, сестра ми е болна от бронхоплевмония, но има малко астма. Но ще се оправи. Можете тук да намерите здраве и щастие. Заповядайте в нашата билкопродавница. Виж, направи. Добре дошли в нашата билкопродавалница. Тук ще намерите здраве, щастие и любов. Най-вече мен. Ало, да. Представи стоката. Да представиш. Чакай ма. Имате ли лекопаси? Да. Ще бъда там след 10 минути. От тънки или от дебеля? Чакай. Добре, ще бъда там след 10 минути. Викай момчета. Да. След джипа, да. Окей. Да. Добре. Охрана се начака долу. Добре. Добре, там съм. Идвам. Окей, добре. Окей, айде. Аз отдавна си търся мъж, а между другото вече го намерих, Тук предлагаме много имуностимуланти, които ще сподпомогнат за вашето здраве, щастие и любов. Между другото, сестра ми е болна от бронхоплевмония. Заповядайте в нашата билкопродавница, докоснете се до природата и станете част от нея.